Пак сме И заедно. така, здравейте приятели на VBOX на YouTube. Аз съм Ванката БГ и тук с мене е приятелто и защо с Бой няма съм без. И да. Знаете хора, че няма да снимам, а и без това и да ме подкрепвате няма да успея. Защото ми се прецака компютъра от Bandicam. Прецака ми се, голям вирус ми излезе. За малко да ми повреди компютъра. Окей, 15. Има ли още някой? Преди нас. Не виждам друг. Трябваше да влява с хака. Аз мразя хаковете, защото може да ти лагне и то ужасно. Не може. Да, може да лагва. Ама... И, пускайте 15 секунди. 10, 5, 5, 5, 4, 3, 2, 1. И гъбе, остров. Дори от първата ми гъба, от първата ми влог излезе гъба. Не, сега да правя такова, нямам никакъв чест. Има. Не, Не, крафти. Има долу диаманти. Под твоят остров. Откъде разбра? И по твоя? Има и айрон. Така че, бързо чупей дървото, чупей го. Сигурно има някъде и постижение си получи. Разбрах. Леле, дървото, което съм взел плюс моя другия текстчар пак направо изглежда като някакъв много странен блок. Да, сега до кога ще чупя колко И аз пък ще запробвам и да дойда при тебе. Пишат ми. Чупа камък. Мисля, че знака ми пише. И въглен. Не знака, окей. Ако знака гледаш този клип, аз съм ти голям почитател. Дори ми се искаше да сме приятели. Аз мога да ти пратя скайпа му. Само деца купя друг компютър. Ти му знаеш скайпа ли? Да. Приятели ли сте с него? Да. Аз бях го убил един път. Аз знам мисленското му име. Какво кажи? Аз бях го забравил, го знаех, беше някакво си го забравих. Ще атакувам един. Но... Аз атакувах един много брутален. Къде си тя работи, бе? Аз ли? Да. Той го имаш безплатен кит. Омага, аз това не го знаех. Имаш безплатен. Ще го взимам другия път. Да, ти всеки път го имаш този безплатен кит. Да, знам, ама сега ще умра. Леле, направо за малко да забравя. Аз почвам на нова игра, за да се взема кит. Защото не искам да съм без кит. И мисля да пада. Добре, и аз ще ливна. Спарта! И къде си ти? Видях та... Аз сега на 3 скачаме ето тук. 1, 2, 3. Паднах. Така, взимам кой кит. Диамантена кирка. Човек, взех диамантена кирка. Имаш диамантена кирка ли? Да, бе. Да ми казваш, че... Какво биш това? Пак ли на същия остров сме? Да, бе. Ама кефи как са направили по средата? И така с някаква скула. Аз гледам един го цели. Аз съм наистина диамантена кирка. Нещо откъде? От кита, защото си имал пари. Това е много яко. Намерих мина с диаманти. И чест има в мината ми. Намерих чест в моя остров. Тук имаме ли честове, бе? В моят текстчар пак ябълката се променя на картофи на един герой от Майнкрафт. Къде са тези честове, бе, у мен?
Ами има една мина. Да, диаманти, работи. Не, ябълката ми се променя и на аспроклетника. Сега ще ги съсипя, човек. Не. Стана ми аспроклетника. Ям го. Ям аспроклетника. Наистина. Имам сега тако. Мага. Ами наистина, текстчер пака, който игра, един мой приятел беше го дал и много шантави неща има. Дай го и ми на мен, да ти ми го. Искаш да ти го дам текстчер пака ли? Да. Ами когато свършим играта. Ще го дам, много е смешен. Дрима, много е смешна тайма на бронята. Добре. Аз имам камена кирка. Тук някакъв се приближава до мен. Мани са, бе. Виж. Сяка дойде още малко. Ако чуваш тези звуци, това е от една игра на която неща. И не се връщай. Имам още 6 топки. Текстчер пака, топките, снежните топки са различни. Само че като го комбинирах с CS текстчер пака, мечът ще си е все пак лъжица. Ще отида към Джим. Я бе, той ще прави това. Очи мели, бе, чек идай при мен, моля са. Имам тук тръгвам на цели с снежни топки. И аз сега, ако се приближиш, знам, че човечета. Помощ, човек! Ще ме изоставиш като болна мравка. Нямам... Не мога да ти помогна, сори. Цокли, бе, цокли, бе. Аз не да виждам къде си. И къде ми е айрана, бе? Къде ми е айрана? Сам диаманти и въглища ли? Аз ще умра. Чекат ме Това остави. е тъсмина. Не, просто чекат ме остави. Аз сега почвам без теб. Нова игра. Аз търся айран, сори човек. Аз почнах. Изобщо няма айран на моя остров. Ти по средата ли си? Не, аз умрях, защото ти това е, като не му падеш. Добре, и аз ще умра. Не, аз вече почнах нова игра. Имаш 15 секунди, можеш да влезеш. Джеромино. 10. Влизай. Въгъл ли си влязъл? Абе, влязъл съм там при някакво едно дърво, вода, лава и 2 честа. А при мен е остров. Ето и при мен. Аз те видях мъга. Без да знам къде си и те намирам. Това е много голям късмет. 25 секунди. Ужас. Срещу нас са с скинове. Освен меди... Да. Какво стана с тебе? Ти слам. Тъс си до 2 острова, до посредата е тъс. Да. Аз съм най-големия късметлия. Защото съм по средата. Закуслям долу в миничката. Ей, чест. Айран броня. Не мога да се изкача. Мама, аз подклетника ябълки. И крафтинг тейбъл, да. И колко крафтинг тейбъла? Мога да се изпика. Не, ужас. Ужас. Текстчер пака ми се
Който я съм с храната, не ми се